Здравейте, това съм аз Тимо Гейминг и днес това е един специален клип, който искам да се запозная, като цяло да говорим, значи клиповете ще ми се поправят, искам да... Този клип аз е информация, какво ще качвам, какво трябва да чакате от мен, дали да се абонирате за мен, като цяло аз играя най-различни игри, които ми предложат, значи може да очаквате от мен да... Ето планираме една нова поречка в Too Legit, нали, PvP, минигеймса ще продължава, нали. Значи тук сме ние, както да е, нали, сега да обяснявам най-важните работи. И, нали, ще направим една поречка, която ще е PvP. Значи, не може да очаквате Minecraft, The Brink of Isaac Rebirth, Mata, Don't Starve, Minecraft. Да, като цяло Minecraft. Ще гледам да качвам по-редовно клипове, може да има лайвстрим. Вие решате да ви се абонирате, нали, аз мога да... рано или късно ще изтегля някаква програма, за да си обработвам клиповете, да стават по-яки, нали. Ще ги правя по-яки. И няма никакъв проблем. Сега сме така, нали. Има някакво тъпо. Но няма проблем, това ще се оправи. Значи Фафла, който се е кръстил в този сервер Джоджо, но за мен е Фафла. Фафла ще се изчака малко, нали, трябва да се купи нова видеокарта, ще се купи нова видеокарта. Ще има Far Cry 4 и някакви тай подобни игри. Но това вече е нататъка. За сега това е. И ако решите да се абонирате, нали, за мен, може да. Нали, може да решите дали да се абонирате за мен или не. Така. Ами, ви решавате като цяло. И чао, мисля. Това стана тъпо да ви кажа. Да. Чао от мен и бай!